Детството им започна, като всички изядоха по една круша сочна. Боби не беше ял истинска храна, защото родителите основно му давали да яде зърна. Локалите видяха, че не е добре облечен и му казаха, че прилича на някой речен. Дадоха му нов тегъв дрип, с който нямаше да хване грип. Когато Боби порасна и стана анг, започна да играе Brawl Stars с новия герой Трънк. Осъзна, че си е пропилял детството, с локалите причинили му бедствието. Опита се да си поиграе с детски играчки, но даже му се засмяха две малки птички. Останалият си живот Боби преживя тъжен. Каза си, защо на локалите бях длъжен. Дадоха му нов тегъв дрип, с който нямаше да хване грип. Осъзна, че си е пропилял детството, с локалите причинили му бедствието. Останалия си живот Боби преживя тъжен. Каза си, защо на локалите бях длъжен. Така накрая той почина от радиацията, която отмина. На погребението му дойдоха всички локални и някакви други хора, нали? Боби никой друг не познаваше и за смъртта му никой друг не узнаваше. Всички локали, които наминаха, много скоро и те загинаха. Вейповете ги накараха направо да полудеят и накрая не по своя воля със земята започнаха да се сливат. След 300 години от бездействие Боби почувства в себе си действие, усети в себе си по-голяма сила. Все едно е в корема на майка си, тя се е напила. Излезе от кафеза с гръм и трясък, а после чу силен крясък. Те спаси силите и разбра, че може да създава неща. Реши, че вече е време за ново измерение, което да е като от света разделение. Създаде портал и се хвърли към него скок, като пълен жабок. Излезе на празно място, без нищо. Реши, че там е мястото. Създаде нещо наподобяващо на остров. Може би приличаше и на полуостров. След 30 години от бездействие Боби почувства в себе си действие. Реши, че вече е време за ново измерение, което да е като от света разделение. Създаде портал и се хвърли към него скок, като пълен жабок. Излезе на празно място без нищо. Реши, че там е мястото. Нарече го остров Бобеландия. Имаше територия колкото Гренландия. Хора започваха да се появяват, на матурите не искаха да се явяват. След около 20 години имаше близо 30 милиона души. Започнаха да се строят и нови ресторанти за суши. Но един ден ги сполетя беда. Радиацията беше създала един динозавър, по-скоро бобозавър. Той унищожи Бобеландия с лазерните си зеници. Беше ги получил от многото пеперони пици. Бобо беше много разярен, отиде да се справи сам с този проблем. Изпрати 80 милиона момчета. Разпарчето съха бобозавъра на хиляди парчета. От тази история можем да си направим заключение, да си локал не е най-якото приключение. Нарече го остров Бобеландия. Имаше територия колкото Гренландия. Бобо беше много разярен, отиде да се справи сам с този проблем. Изпрати 80 милиона момчета. Разпарчето съха бобозавъра
завара на хиляди парчета.